Здравейте! Това е втори епизод на геймплей на Hero Zero и това е истинският ми герой. Той е на 55 това е моят отбор и това са статистиките. Искам някакви предмети и сега ще пуснем специалните мисии, понеже една много ма мъчи не мога да... Къде е Лили съм я минал? Разбира се, да фанам тази. Добре, ще се бия срещу такова на бавните. Надявам се да спечеля този път, макар че имам минимален шанс, като вие, ако виждате. И без толкова бързо. Все едно. Сега ще прегледаме отбора ми. Само да зареди ето. Отбора се казва Social Punch. Ако искате да влезете, трябва да спазвате следните правила. Ако искате аз сте съветник, трябва да сте над 120 ниво, да внасяте пънчки и да сте добре в нещо за отбора. Ето. Сега ще пусна някоя моя битка, за да видите героя. Как се бие, всъщност. Сигурно ще вървя. Да видим, той е силен. Съм слаб всъщност за нивото си. Ще са подобрения. Добре, бия се ще 3 и аз загубих битката. Да, загубих битката с голяма разлика. И трябва да си правим показателите. Все едно, сега ще пусна някоя отборна битка. За да видите отбора, всъщност то малко ще ми лага на този компютър, затова ще гледате малко част от нея и повече ще съкръщавам, понеже нямаме стигне времето. Добре, тук е с информацията. Всъщност това в отбора не е нужно за нас пари, има предостатъчно. Сега ще видим отборна битка с някой друг отбор. Ще няма отборни битки, което е лъжа. Добре, Гъдел. Ще пусна отбора с битката срещу Гъдел. Ето сме победили. Това е. Те имат половин живот и повечето от техните играчи са присъединили. Това е добре за нас. Да видим. Добре, не мисля, че много, така ще се превърне направо към моя герой. Който сигурно ще се падне срещу някой много силен. Защото обикновено така става. И няма да имам шанс. Добре, ето го и моя герой, който срещу някой много силен. И нямам шанс. Но поне да видим какво ще стане. Нямам шанс. Това е 127 ниво. Има помощник. Аз много искам помощник. Всъщност. Добре. Да видим следващ герой, да видим кой ще победи. Защото знам, че няма само аз. Добре. Това е доста. Да, тя ме победила с доста голяма разлика. Сега ще пропусна моя, защото не ме гледа толкова много. И ще видим как. То също пишеше. И ние печелим. Сега ще пусна някоя мисия. Изпълнявам. Вече съм си избрал мисия и ще гледам магазина да видя някоя оферта да написам. Това е много бавно. Добре, купил съм всичките неща. Съм го продал както изглежда.
Сега ще пусна се бия с него. Да видим, ще се бия с Фън 2. Що ме е толкова слабен, че аз нямам шанс. Освен ако не е слаб. Добре, свиление. Най-вероятно няма да спечеля. Почти успях. Добре, сега ще се бия срещу Асасин. Той има поганец. Хайде, атакувам. Добре, сега ще видя ако ще спечели. Каква е изненада, аз съм победителя. Мога повярвам. Страхотно. И го победих. Мисията вече е приключена. Сега ще видим последно кой познатия бой. Загуба. Ще го пусна отново. Каква разлика. Велико Търново на 7 септември ще има Кока-Кола енергия. Супер. Както и да е. Бил съм толкова близко до победата. Това не е честно. Както и да е. Герой. Видим. Справедливости ще го направя. Чакай. Ще видим втората страница какво има. Но на метал. Добре, май не се струва. Не се струва. Сега ще поставя последна битка и ще приключвам клипа. Гласът ми е малко променен, но това е заради микрофона и ще трябва скоро да го сменя с нов. Да видим. Ой, каква изненада. Мога да повярвам. Много искам да се бера комплект на този колан. Точно така, шампион е. И това беше. Чакай, ще пусна още една битка. Марио 15. Пускам битката и виждам, че съм загубил доста. Окей. И това беше за днес. Чак утре ще снимам друг клип. Чао за сега.